Обичам Разград, тук съм роден и тук израснах. С този град свързам най-щастливите моменти от моя живот. Тук се ожених, тук се роди дъщеря ми Деница. Семейството ми и родителите ми живеят в Разград и за мен това е най-прекрасният град в България. Безработицата и липсата на перспектива за младите са най-големият проблем за нашия регион. Ако вие ми се доверите, аз и моят екип ще създадем благоприятни условия за инвеститорите и ще помогнем за откриването на нови работни места. Искам нашия град да стане още по-привлекателно място за живеене, затова ще работя за увеличаване на заплащането във всички сектори на труда. Състоянието на инфраструктурата в Разград е трагично. Пътищата и улиците в селските райони не са ремонтирани повече от 20 години. Заедно с моя екип знаем, че можем да разчитаме на реална подкрепа от държавата. Облагородяването на градската среда в ЖК Орел и изграждането на улици, тротуари, градинки и детски площадки ще бъде една от моите основни задачи. Нашият план за следващият мандат е да привлечем за общината колкото се може повече средства по всички европейски програми. През целия си живот съм работил за моя град. Днес Разград има нужда от промяна. Необходими са реформи, които да гарантират видими резултати за всички. Купуването и продаването на гласове е престъпление.